Бягам сега в морската градина на Бургас и изведнъж, какво става тук? Сръбска кола, турска кола, софийска кола, още една сръбска, мотор от Гърция. Чакай да видим тия. Гърция. Абе, нещо не съм объркал държавите. Не, България съм. Голден Бич. Абе, 22 години живея в Бургас, но такива планини не съм виждал. Така, нека се приближим. Тук има карта на морската градина, да видим къде сме ние. Чакай, брат. Това не е морската градина. Аз съм на остров. Аз съм корабокрушенец. Може да съм корабокрушенец, но поне имам очила да не ми пече. Абе, май не съм сам, да ви кажа. Мисля, че има ферибот, който кара всички тия коли и хора на този остров да корабокрушират. Кой за седмица, кой за 2. Значи имаме и 4 звезди тук. Тук там. Абе, остров, корабокрушенец. Гледай къде бягам, брат. Чудо е. Има някакво море тук. Сигурно е 15 градуса водата, но аз нали съм загрял.